Ще покажа за хората, които предпочитат да управляват вратите си по модерен начин, без да използват ключове. Нова интелигентна система за управление на врати чрез смартфон, чрез NFC-то на смартфона и с карти или чипове с съответните кодове. Системата за управление на входни врати с два канала, т.е. с две релета. Надежна, бърза и сигурна система за контрол на достъп в жилищни входове, гаражи и общи помещения. Това е професионален модул, предназначен за управление на две отделни врати, например входна врата и врата към мазета или гаражи. Системата работи локално в рамките на Wi-Fi мрежата на сградата, без нужда от интернет и без месечни такси. Основните функции са управление на двете врати с две независими релета. Отключване чрез персонални 6-цифрени кодове. Възможност за добавяне на до 50 потребителски кода, всеки с име и избор на реле, съответно на врата. Административен панел с парола, достъпен през телефон, таблет или лаптоп. Локална работа в мрежа, без облак, без отдалечен достъп и без външни сървъри. Възможност за два начина на отключване, чрез код или ръчно. Градена ръчно от административния панел. Има вградена история на отключванията. Системата запомни последните 20 отключвания, дори и след спиране на ток. Записва се дат, часа, въведен код, коя врата е отключена и от кой човек. Поддържа реално време чрез НТП или чрез ръчно задаване. Административен панел, вграденият веб панел дава възможност за наблюдение на всички действия, свързани с отваряне или отварянето на вратата от съответните кодове, от съответните хора. Дава възможност за добавяне, редактиране и изтриване на кодове. Задаване на име към всеки код, апартамент, етаж и потребител. Избор на врата, съответно врата или врата 2, или гараж или мазе. Преглед на пълната история, нулиране на статистиката, избор на импулсното време, което може да е от 5 секунди до 30 секунди. Това е времето за отварянето на вратата. Смяна на административната парола позволява, локално управление на релетата при авария или при тест. Предимствата на системата са: не изисква интернет, работи и при срив на доставчика, без месечни такси и без външни услуги. Бързо реагиране, отваря вратата до 10 милисекунди, до 100 милисекунди. Подходяща е за жилищни входове, кооперации, гаражи, малки бизнес помещения, обществени помещения с контрол на достъп. Хардуер е от микроконтролер SP32, който Wi-Fi, рутер с Wi-Fi на 2,4 ГГц, две отделни релета с галванична изолация. Вградени 4 индивидуални светодиода, които показват съответно Wi-Fi статуса е синия светодиод, червения светодиод е за захранването и двата зелени светодиода са за съответно за релетата и за съответните врати. Първа врата и втора врата. Управлението се извършва чрез нормално отворените и нормално затворените контакти на релетата. Зависимост от бравата, която се използва. Ако е електромагнитна брава, се използва нормално затвореният контакт. Ако е насрещник, се използва нормално отворения контакт. Електромагнитна брава тип болт също се управлява чрез нормално затворения контакт на релетата. За кого е подходяща системата? Тя е подходяща за жилищни входове и асансьори. За гаражи и дворни портали. Може да се използва и при асансьори. За гаражи и дворни портали. Офис, сгради и общи входове. Контрол на бариери и паркинг. Малки хотели и къщи за гости. Там, където има домоуправители или управители на етажната собственост. Комплекс с комплекси, в които им с контрол на достъп. Апартаменти под наем и малки бизнеси. Затворени входове с нужда от регистър, кой кога е влизал.
Получавате завършен модул с два канала, потребителски интерфейс за телефони и компютри, история на достъпите и пълен контрол върху кода, настройките и параметрите на системата. Сега ще ви покажем как се управлява врата с съответно врата, която е с електромагнитна брава тип болт. Електромагнитна брава тип болт, ето е бравата, съответно с болта, който излиза и отваря вратата. Управлява се по същия начин с нормално затворените контакти на релето, както и електромагнитна брава, която не е тип болт. При насрещника там вече се използва нормално отворения контакт на релето. Сега ще ви покажа как със смартфона може да управлявате вратата. Смартфона, разбира се, трябва да бъде отключен. След което трябва да доближиме от задната страна на смартфона една от картите. Съответно светва единият зеления светодиод на втора врата. Или доближаваме смартфона задната страна до другата карта и съответно светва другият зеления светодиод, отваря се врата 1. За времето от 5 секунди, толкова е настроено, може и за повече време да се нагласи. Съответно, доближаваме. Това е вратата, която в момента е заключена с брава тип болт на офиса и съответно трябва да доближиме тази карта или тази чип карта, или този чип или картата трябва да доближиме до задната стена на смартфона. Доближаваме ги и съответно виждаме как ще се отвори вратата. Ето, вратата се отваря. Заповядайте, влезте. Вратата е отворена. Заповядайте, влезте. И имаме звуков сигнал, защото има и закачен звуков модул, който играе ролята на зумер, с записан глас, съответно вратата е отворена, заповядайте, влезте, който играе ролята на зумер, през което време вратата се отваря, болта се прибира и съответно може да отворите вратата и да влезете. По този начин, по този елегантен начин може да управлявате отварянето на вратите си с кодове през Wi-Fi мрежата на вашия рутер.